أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Биография и начин на живот, събития и жертвите на сподвижниците, които са участвали в битката при Бадър, са подробно описани в поредица от предишните проповеди. Мнозина са изявили желание и са ми писали, че животът на светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам също трябва да бъде описан подробно, защото сподвижниците са постигнали високи рангове само благодарение на привързаността си към него. Научаване на ново поведение, безброй примери на морал, те не само вярваха, но и въплъщаваха единството на Бог към останалите хора, след като изградили своя характер за пример, както бяха научени чрез святата сила на светият пророк салалаху алейхи васелам и като факт за истинността му от Аллах. Затова е нужно и неговото битие. През годините съм подчертавал различни аспекти на светият пророк салалаху алейхи васелам в своите проповеди. Животът му въпреки това е такъв, че не може да се ограничи до определени аспекти. Неговите качества са толкова обширни, че дори не могат да бъдат обхванати в хода на редица проповеди. Следователно, животът му ще продължи да се споменава. Всъщност, всяка проповед или обращение съдържа някакво споменаване на аспект от живота на светият пророк, защото животът ни се върти около него. Нашата вяра и религия не може да бъде цяла без неговия пример. Не можем да действаме и според Божия шариат, според закона, без неговия пример. Обстоятелствата, водещи до битката при Бадър, днес ще започна поредица от проповеди, както и в бъдеще събития и аспекти относно живота на светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам, който е олицетворение за жертвите, направени на неговите сподвижници, които са станали мъченици, някои любими и близки до Аллах,
такива примери, които сме видяли в нашият живот във връзка с битката при Бадър. Преди да спомена самата битка, че е важно да се разберат обстоятелствата, довели до тази битка, това е битието на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи веселам и част от събитията, които са довели битката през неговия живот. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разеля Анху е написал в своята книга Животът на светият пророк. В Мека жестокостите, които са били нанесени на мюсюлманите от курейшите и техните зли схеми, които са използвали за да заличат ислама, са били достатъчна причина за избухването на война, между които и да е две нации и народи. Във всяка епоха и при всякакви обстоятелства, историята потвърждава, че в допълнение към изключително унизителните подигравки и изключителните обидни подигравки и клевети, неверниците от Мека насилствено спират мюсюлманите да се покланят на единия Бог и да обявяват Неговото единство и учение. Те бяха много брутално бити и бити безмилостно. Богатството им беше узурпирано незаконно. Те бяха бойкотирани в опит да ги убият и съсипят, докато някои бяха убити безмилостно и жените им бяха обезчестени. Това беше до степен, че обезпокоени от тези жестокости, много мюсюлмани напуснаха Мека и мигрираха в Абисиния. Въпреки това, курейшите направили опити, че отново по някакъв начин да ги върнат в Мека, но мухаджирин, имигриралите и курейшите ще успеят да ги върнат от вярата им или да ги елиминират. Тогава големи болки бяха причинени от господаря и водача на мюсюлманите, който им беше по-скъп от собствените им души, и той беше подложен на всякакви страдания в Таиф при изповядването на името на Аллах. Приятелите и познатите хора на курейшите бяха обградили светия пророк с камъни и го замерваха до степен, че тялото му се потопило в кръв. В крайна сметка, със съгласието на всички представители на различни племена на курейшите, бе решено, че в националния парламент на Мека Хазрат Мухаммад салалаху алейхи веселам, пратеникът на Аллах, да бъде убит, така че всички следи от ислама да бъдат заличени и божественото единство може да бъде доведено до край. След това, за да приложат на практика тази кървава резолюция, младежите от Мека, които бяха от различните племена на курейшите, събраха група и нападнаха дома на светият пророк през нощта. Въпреки това Бог защити светият пророк и той напусна дома си, оставяйки ги в прахта, и намери убежище в пещерата. Дали тези жестокости и кървави решения тогава не са били еквивалентни на обявяване на война от курейшите? На фона на тези събития може ли някой разумен човек да твърди,
че корейшите от Мека не са били във война с ислама и мюсюлманите, тогава може ли тези жестокости на корейшите да не станат достатъчно основание да оправдаят отбранителна война от мюсюлманите? При такива обстоятелства, може ли някоя почтенна нация в света, която не се е примирила с самоубийството, да се откаже от приемането на такъв ултиматум, какъвто бе даден на мюсюлманите от корейшите? Със сигурност, ако имаше друга нация на мястото на мюсюлманите, те щяха да влязат в бойното поле срещу корейшите. Много по-рано мюсюлманите обаче им бе наредено да проявят търпение и прошка от своя господар. Като такова е написано, че преследването на корейшите се е засилило. Абдур-Рахман бин Ауф и други сподвижници се представили пред светия пророк и поискали разрешение да се бият с корейшите, но светият пророк отговорил: Инни умирту бил афри вала туqatilu. За сега ми е наредено да помилвам, следователно не мога да ви дам разрешение да се биете. Като такива сподвижниците понасяха всяка болка и обида по пътя на религията, но не изпускаха своето търпение. Когато чашата на преследването на корейшите се насити и започна да прелива, и Богът на тази вселена установи, че божественото послание е било предадено безспорно, едва тогава Аллах нареди на слугата си да напусне града. За сега въпросът беше надхвърлил границата на прошката и беше дошло време, когато извършителите щяха да стигнат до злия си край. Следователно, това преселване на светият пророк салалаху алейхи ва салям това е било знак за приемане на ултиматума на корейшите. Това беше скрита индикация от Аллах за обявяването на война. Както мюсюлманите, така и неверниците разбраха това. Като такъв, по време на консултацията в Дарун Надва, място близо до Хана Кааба, когато един човек предложил, че светият пророк да бъде изгонен от Мека, водачите на корейшите отхвърлиха това предложение въз основа на това, че ако Мухаммад салалаху алейхи ва салям напусне Мека, мюсюлманите определено ще приемат техния ултиматум и ще влязат в бойно поле срещу тях. По повод на втория беят в Акба, когато въпросът за преселването на светия пророк възникна пред ансарите от Медина, те незабавно казаха: това означава, че трябва да се подготвим за война срещу цяла Арабия. Когато светият пророк салалаху алейхи ва салям напуснал Мека, той хвърлил натъжен поглед към границите и стените на Мека и казал: О, Мека, ти ми беше по-любим от всички други градове, но твоите хора не ми позволиха да живея тук. След това Хазрат Абу Бакър разиаллаху анху казал: те прогониха пратеника на Аллах, сега те наистина ще бъдат унищожени. В обобщение, докато светият пророк живееше в Мека, той изтърпял всякакви мъчения, но не вдигна меч срещу корейшите. Причината е, че първо, преди да могат да бъдат предприети каквито и да било мерки срещу корейшите, според суннат на Аллах бе нужно божественото послание трябва да бъде предадено неоспоримо и това изисква отсрочка. Второ, желанието на Аллах бе също така мюсюлманите да проявят модел на прошка и търпение до този краен предел, след което запазването на мълчание бе еквивалентно на самоубийство, което не може да се счита за похвално дело от никой разумен човек.
И трето, корейшите оглавяваха един вид демократично правителство в Мека и светият пророк беше един от неговите граждани. Следователно, доброто гражданство изисква това до светия пророк, останал в Мека. Той уважавал властта и не позволявал нищо, което би нарушило мира, и когато проблемът надхвърлил лимита на прошка, той мигрирал оттам. А четвърто, също беше необходимо, докато неговият народ не заслужаваше наказание поради действията си, според оценката на Бог, и докато не настъпи времето за унищожаването им, светият пророк салалаху алейхи веселям да живее сред тях, и когато времето настъпило, той емигрира оттам. Причината е, че според сунната на Аллах, докато Божият пророк не остане в неговия народ, те не са поразени от наказание, което би ги унищожило. Когато предстои унищожително наказание, на пророка е наредено да напусне такова място. Поради тези причини миграцията на светият пророк притежаваше различни признаци в себе си, но е жалко, че тези грешни хора не ги разпознаваха и продължаваха да растат в своята тирания и потисничество. Защото ако корейшите се бяха въздържали дори сега и се бяха въздържали от прилагането на принуда в религията и бяха позволили на мюсюлманите да живеят живот в мир, тогава Аллах е най-милостивият и милосърдният и неговият пратеник също бе рахматул лил аламин. Всъщност дори тогава щеше да им бъде простено и арабите нямаше да видят онези гледки, които вече са видяли. Въпреки това, писанията на Божествения указ трябваше да бъде изпълнено. Преселването на светия пророк послужи като гориво в огъня на враждебността на корейшите. И те се изправиха с още по-голяма ревност и шум отпреди, за да заличат ислама. В допълнение към налагането на преследване и тирания на бедните и слаби мюсюлмани, които досега все още бяха в Мека, първото начинание на корейшите е било, веднага щом разбраха, че светият пророк е напуснал безопасно Мека, бе да изпратят хора да го преследват. Те окупираха всяко кътче до долината Бака в търсене на светия пророк и дори стигнаха до отвора на пещерата на Таур. Въпреки това, Всевишния Аллах помогнал на светият пророк и постави такъв вуал върху очите на корешите, че след като стигнали до самото местоназначение, те се върнали разочаровани и неуспешни. Когато се отчаяли от това търсене, те направиха публично съобщение, че всеки човек, който върне Мухаммад салалаху алейхи веселям жив или мъртъв, ще получи награда от 100 камили, което се равнява на приблизително 20 000 рупии. Това е била стойността по времето, когато Хазрат Мирза Башир Ахмад разелянху е написал тази книга. Днес това би се сравнявало на десетки милиони лири. Съблазнени от наградата и алчност, 20 млади момчета се втурнали в преследването на светия пророк и от четирите страни, както и Сурака бин Малик тръгнал към следите на светия пророк, но се върнал след това. Като такова преследването на Сурака Малик, което вече беше споменато, ако някой обмисля за да избухне война между две нации, дори тази единствена причина е достатъчна, тъй като щедрост от това естество е определена за господаря и водача на другата. Във всеки случай, когато тази схема също се оказва неуспешна и корейшите откриха, че светият пророк бяха стигнали до Медина, живи и здрави,
Както беше споменато по-горе, вождовете на курейшите изпратиха ужасно заплашително писмо до главния вожд на Медина, Абдула бин Убей и неговите другари. Пишеше следното, че вие сте дали защита на един наш човек, на Мухаммад, и ние се кълнем в името на Аллах, че или ще го напуснете и ще му обявите война, или най-малкото ще го изгоните от вашия град. Ако не, определено ще съберем цялата си армия и ще ви нападнем, и ние ще убием мъжете ви и ще вземем жените ви в наше собствено притежание, като ги направим законни за себе си. Когато светият пророк получил новината за това, той отишъл при Абдула бин Убей лично и го попитал: това за теб голяма ли заплаха е? Светият пророк го разсъждавал и го успокоявал, казвайки: твоите близки и роднини са с мен. Ще се биеш ли срещу собствените си близки? Състоянието на Медина бе сякаш заобиколено от бушуващ огън. Като такъв вече бе споменат следният разказ, който бе сред изтъкнатите сподвижници. Разказва, когато светият пророк и неговите сподвижници мигрираха в Медина и ансарите им дадоха защита на свой ред. Цяла Арабия колективно се изправи срещу мюсюлманите. В онази епоха мюсюлманите дори не сваляли оръжията си през нощта, а през деня ходили въоръжени в случай на внезапно нападение. Състоянието на мюсюлманите е било такова, че те дори по време на сън спели с оръжие, но си казвали, че те си казвали един на друг, че нека видим дали ще доживеем до такова време, когато ще може да спим спокойно през нощта, без никакъв страх, освен страха от Бог. Състоянието на самия пророк не беше следното. В началото, когато светият пророк пристигнал в Медина, той често оставаше буден през нощта, в опасение от вражеска атака. По отношение на същата епоха, свещения Коран казва: О мюсюлмани, изпомнете си времето, когато бяхте малцина и се смятахте за слаби в земята и постоянно се страхувахте да не би хората да ви грабнат и унищожат, но Бог ви приюти и ви даде подкрепа със своята помощ и отвори вратите на чисти провизии за вас. Следователно сега трябва да бъдете благодарни. Това беше състоянието на външни заплахи и дори в Медина състоянието беше такова, че досега значителна част от аусите и Хазрадж стоеше твърдо на полиетизма, въпреки че очевидно са били със своите братя и роднини, но при такива обстоятелства как може да се вярва на политеист? И второ бяха лицемерите, които в началото бяха приели ислама, но тайно бяха врагове на ислама и тяхното присъствие в Медина представляваше заплашителни възможности. И на трето ниво бяха евреите, с които въпреки че имаше договор, но за тези евреи стойността на този договор беше нищожна.
Следователно по този начин имаше такива елементи, присъстващи дори в самата Медина, които бяха не по-малко от склад на скрити боеприпаси срещу мюсюлманите. Дори в това в крехко време, тази крехка епоха, дори една малка искра от арабските племена е била достатъчна, за да подпали този барут и унищожи мюсюлманите от Медина с един взрив в това уязвимо време, което беше такова, че под критично време никога не е изгрявал за мюсюлманите преди. Божественото откровение беше изпратено до светия пророк, че сега той също трябва да вземе меча в противен начин на тези неверници, които бяха влезли в полето на битка срещу него с меч в ръка, чисто по пътя на несправедливостта и тиранията. По този начин беше обявен джихад с меч. Според изследването на Хазрат Мирза Башир Ахмад, първият стих относно джихад с меча бе разкрит на светия пророк в 12 Сафар 2 хиджри. Също така е записано, че някои предания в този стих е разкрит по време на миграцията, тъй като светият пророк е мигрирал и е започнал да изпраща пратеници в защита на Медина срещу реални заплахи. Във всеки случай това бе първият път, когато светият пророк получил разрешение от Бог да вземе меча в своите ръце и да защити мюсюлманите и себе си и ислама срещу гнусните несправедливости и жестокости, които му бяха нанесени. Стихът от Корана, разкрит в това отношение, беше: разрешение да се бият се дава на мюсюлманите, срещу които неверниците са хванали меча, защото се злоупотребява с мюсюлманите и Аллах наистина има силата да им помогне. Тези, на тези, които са били изгонени от домовете си несправедливо, само защото казаха, че нашият Господ е Аллах, и ако Всевишният Аллах не отблъсне тези мъже чрез други, като даде разрешение за отбранителна война, със сигурност щеше да има съборени манастири, принадлежащи на монаси, и християнски църкви, и еврейски синагоги и джамии, в които името на Бог често се отбелязва, и Аллах със сигурност ще помогне на този, който помага на него. Несъмнено Всевишният Аллах е могъщ и всемогъщ. Това не само е за защита на мюсюлманите, но като назовавам местата за поклонение на други религии, този стих също така защитава правата и свободите на другите религии. 4 стратегии, използвани по време на военните действия. Първо, светият пророк започнал да пътува до близките племена
и да установява мирни договори с тях, така че околният регион на Медина да стане свободен от заплаха. В това отношение светият пророк обърнал специално внимание на онези племена, които бяха разположени близо до сирийския търговски път на курешите. Както всеки човек може да разбере, тези племена бяха тези, от които курешите от Мека можеха да извлекат най-голяма полза срещу мюсюлманите, чиято вражда може да доведе до сериозни заплахи на мюсюлманите. И второ, светият пророк започнал да изпраща малки групи, за да получи разузнавателна информация в различни посоки от Медина, така че да може да бъде информиран за движенията на курешите и техните съюзници и куреши. Също разбират, че мюсюлманите не са забравили, така че по този начин Медина може да бъде защитена от опасностите, от внезапни атаки. И трето, другата мъдрост при изпращането на тези групи бе, че слабите и бедните мюсюлмани от Мека и околните райони могат да намерят възможност чрез тези средства да се присъединят към мюсюлманите от Медина. До сега имаше много хора в региона на Мека, които бяха мюсюлмани по сърце, но не можеха публично да изповядват вярата си в ислама поради жестокостта на курешите. Освен това, поради тяхната бедност и слабост, те също не бяха в състояние да емигрират, защото курешите били възпрели на сила такива хора да емигрират. Четвъртата стратегия, използвана от светия пророк, беше, че той започнал да прихваща търговските кервани на курешите, които пътували от Мека за Сирия, минавайки през Медина по пътя. Причината е, че първо тези кервани ще предизвикат огън на вражда срещу мюсюлманите, където и да пътуват. Очевидно е, че да се посее семе на вражда в околностите на Медина е било изключително опасно за мюсюлманите. Тези кервани винаги ще бъдат въоръжени и всеки може да оцени, че преминаването на такива кервани толкова близо до Медина не е безопасност. Препитанието на курешите зависело предимно от търговията. Ето защо при тези обстоятелства най-категоричното е ефективно средство, чрез което курешите биха могли да бъдат покорени, тяхната жестокост да бъде сложен край и те да бъдат притиснати към помирение, беше чрез възпрепятстване на търговския им път. Като такъв историята свидетелства за факта, че сред факторите, които в крайна сметка са принудили курешите да се насочат към помирение, пресичането на тези търговски кервани е изиграло изключително ключова роля. Следователно това беше изключително мъдра стратегия, която даде плодове на успех в подходящия момент. Проходите от тези кервани на курешите са изразходвани предимно в усилия за премахване на ислама. По-скоро някои кервани дори са изпратени с единствената цел цялата им печалба да бъде използвана срещу мюсюлманите. В този случай всеки човек може да разбере, че прихващането на тези кервани само по себе си е абсолютно легитимен мотив. Прихващането изигра изключително ключова роля. Тази тема ще продължи в бъдещите проповеди. Сега ще почита покойни молитви. Ще ръководя погребалните молитви на следните починали членове. Хаваджа Мунирудин Камър от UK, който почина на 27 май. Той бе на 86 годишна възраст. Той беше внук на сподвижник на обещания Месия алейхиселам. Всъщност, обещаният Месия също е видял баща си, когато е бил много малък. Баща му беше първият централен президент на Маджлис Худа Мул Ахмадия.
мюсюлманската младежка организация в общността Ахмадия. Хаваджа Мунирудин Камър имаше честа да призове езана, призив за молитва в джамията Фазел в Обединеното кралство по времето на четвъртия халиф. Той също така е служил като отговорник на Фазел Моск. Доста от старите хора на голяма възраст го познават. Той е давал езан в петъчните дни. След като се пенсионира, той посвещава живота си на служба на ислама и служи в различни служби. Той посещава работа в офиса. Дори до един ден преди смъртта си, той притежаваше много велики и добродетелни качества. Бил е редовен в своите ежедневни молитви. Той е бил също муси. Оставил е двама сина и две дъщери, освен своята съпруга. Той също бе чичо по майчина линия на националния президент на мюсюлманската общност Ахмадия в Англия. Негово светейшество се моли Аллах, всемогъщият Аллах, да му даде опрощение и милост и да издигне позицията му. Втората погребална молитва е на доктор Мирза Мубашар Ахмад, който бе внук на втория халиф. След обучението си в Пакистан, той работи известно време в Рабва, след което пътува до Лондон, за да учи. Той е посветил живота си на службата на ислама. След това се връща в Пакистан отново, където служи в болницата Фазле Умар. Той е служил в болницата Фазле Умар около 50 години. Той също така е назначен за член на съвета на Вакфе Джадид от четвъртият халиф, пост на който остава до смъртта си. Той винаги се е грижил за близките си. Също така имаше възможността да служи и да лекува дори семейството си, заедно с лечение на други. Неговата съпруга казва, че е бил много добър и загрижен съпруг. Винаги е бил в добри и лоши моменти с нас. Лекувал е доста болни хора, семейни членове на голяма възраст. Никога не е отказал на пациент. На много момичета е помагал да завършат своето образование.
Дори е поемал разходите за техните сватби. Опростявал е дълговете на някои пациенти, които са нямали възможност да заплатят своя преглед и своите лекарства. Дори е закупувал лекарства на някои пациенти. Поддържал е роднинската връзка с всички роднини. Насочвал е вниманието на своите деца към роднините също, както и към халафът, да държат връзка. Той имаше дълбока връзка с халифите. Не само бе свързан с халифите през живота си, но винаги проявяваше голямо уважение и почет към тях, въпреки че е бил на по-висока възраст. Винаги се отнасял към него с голямо уважение. Четвъртият халиф веднъж поискал от доктор Мирза Мубашар Ахмад, който незабавно да пътува за Англия, след като четвъртият халиф е бил болен и до смъртта на четвъртият халиф той е живял в Лондон. До периода на заболяване. Говори се, че дори не Ахмадите и противниците на мюсюлманската общност, Ахмадия, тайно го посещавали, за да потърсят лечение от него. Той е пътувал често до Англия да лекува четвъртият халиф. Съпругата му пише, че веднъж е имал една клевета срещу него, но тази клевета се е изяснила и се е разбрал, че не е била срещу него. Той е бил оправдан. Помагал е на много хора, дори които не са били Ахмади. И така е също разпространявал ислама чрез своята работа. Обещаният Месия е използвал една малка лъжица от чай, която обещания Месия алейхиссалам е използвал, за да вземе лекарство по време на болестта си. Същата тази лъжица бе запазена и притежание на доктор Мирза Мубашар Ахмад, която той е използвал понякога в името на благословие, докато давал лекарства на някои от пациентите си. Неговото отсъствие беше силно усетено от всички, както Ахмади и не Ахмади, така и болничния персонал сред много други. Много негови познати ми пишат и казват, че неговото отсъствие е силно усетено. Дори тези, които не са Ахмади, не са от нашата общност, те са плачели със силна болка за неговото отсъствие. Всички показаха своята сърдечна болка. Той е имал връзка с много хора. Много хора ми писаха за неговите страхотни отношения, които поддържаше с всички негови. Хазур каза, че онези, които получават комплименти след смъртта си добри,
са отправени към рая. Нека се молим това да се окаже вярно в случая с доктор Мирза Мубашир Ахмад. Се моли всемогъщия Аллах да му даде опрощение. Хазур се моли да му даде опрощение и милост и да му даде място близо до неговите възлюбени. Аз съм видял неговото отношение с болните. Много са го уважавали. Много негови колеги от болницата казват, че неговото служене, неговия характер и морал са били неописуеми. През целия период на моята работа в болницата, дори хора от села и градове са го уважавали и са дошли да изкажат своите съболезнования. Много негови пациенти се изказват своите впечатления и своите сърдечни съболезнования. Той имал истинска връзка с халафът. Нека Аллах му даде опрощение и милост и близо до неговите възлюбени. Друга погребална молитва е на Саида Аматул Басит, която бе съпруга на Саид Махмуд Ахмад Басит. Тя бе дъщеря на Саид Абдул Разак Ша и бе племенница на Хазрат Тахир. Тя редовно отправяше своите редовни молитви. Била е прекрасна жена, която е била редовна в своите жертви, в своите молитви. Едният съпруг, Саид Махмуд Ша, казва, че е била редовна в своите молитви, в своята хаджат, в доброволна молитва преди сутрешната. Била е много набожна жена. Много стриктно се забулваше. Тя е била муси, имаше васият. Тя винаги е била в челните редици на подпомагането на бедните. Тя остави един син и две дъщери. Нейната дъщеря каза, че е била една много грижовна майка, която е имала много дълбока любов към халафът
и никога не е изказвала своята болка пред останалите. Винаги е помагала на момичета и на деца за своите нужди, сватби, образование. Помагала на бедните. Много е обичала разговорите, които се водят относно проповед или ислам. Аллах е приемал нейните молитви редовно. Независимо дали чрез физическо обслужване, молитва за тях или раздаване на милостиня, тя бе много молитвена и имаше силна връзка с Аллах. Азур каза, че се моли Аллах да й даде прошка и милост, да издигне положението и да й даде възможност на децата и да продължат наследството на нейните добродетели. Другата погребална молитва е на Шариф Ахмад Бандеша от Фейслабад, Пакистан. Синът му Рахматулла Бандеша е мисионер в Германия. Той е също учител в Джамия Ахмадия, Германия. Дълго време е бил местен председател на общността в своето село. Той притежаваше много страхотни качества. Той имаше висок стандарт на молитва, служеше на бедните и поддържаше добри отношения с семейството си и всички останали. Той е бил 25 години отговорник на своето село в общността. Имал е дълбока връзка и любов към халафът. Той е оставил 5 синове и 3 дъщери. Както споменах, един от синовете му на починалия, на покойника, е учител в университета на Ахмадия, Германия. За жалост, синът му не е могъл да стигне на време на погребалната молитва. Нека Аллах да му даде опрощение и милост, да издигне положението му, да даде възможност на децата му да продължат наследството на неговите добродетели. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.